Здравейте! Започваме кратките анализи на живо. Ще се радвам да има така хора, които имат нужда наистина от това, което ще им кажа. Може да се включвате с датата си на раждане, според която изчислява матрицата на съдбата, и да задавате вашите въпроси. Ще изчакам докато се включи. Ето, има някой на линия. Може да ми напишете, вижда ли си всичко, наред ли? В момент, че ми пада телефона. Аз съм си направила едно мляко с кафе през това време. Още веднъж да кажа за тези, Мариана Тодорова, здравейте, да кажа за тези, които... Благодаря, Нуша, и на те прекрасен ден. За тези, които сега за първи път се включват, за първи път се срещат с мен или с метода Матрица на съдбата. В Матрицата на съдбата се показват вашите ресурси, вашите таланти, вашето предназначение, вашите, така да се каже, някои трудности в материален план, в личностен план, в които можете да се сблъскате в този живот, в отношенията дори, в за финансовата сфера могат да се погледнат нещата. Ако, например, имате трудности да си намерите партньор или влошени отношения, може да се покаже евентуалните причини за това и как да го направите, по какъв начин да се държите, за да се оправят. В финансовата сфера се виждат подходяща професия за вас, но отново какво поведение е добре да се спазва, за да се получават нещата. На мен много ми харесва това в матрицата, че тук всяка енергия се разглежда в нейното плюсово и в нейното минусово проявление. Какво ще рече това? Тоест, ако сте в високи вибрации и живеете в плюса на собствената си енергия, на вас ви се получават нещата, всичко ви се нарежда, чувствате се добре, в добро здравословно състояние сте, така да се каже, в пътя сте си. Но много често част от вибрациите, дори да не кажа повечето, са ни в минуса, заради това, че ние живеем все пак в общество, с различни хора, сблъскваме се с различни обстоятелства и по начина, по който реагираме, това понякога ни кара ние да слизаме вибрационно, да изпитваме ниско вибрационни негативни чувства и тогава изведнъж живота ни тръгва, така да се каже, назад, започва да ни се отразява и на здравословното състояние, в материален план. Отделно ние си идваме тук с определени задачи, които трябва да научим. И е много важно това да се знае, да се разбира и да се приема. В матрицата може да се види предназначението ви от 20 до 40, от 40 до 60, след 60. Здравословните евентуално проблеми, ако имате, могат да се кажат чрез матрицата на здравето. Чрез таблицата на здравето има едно отделение. И отново мога да ви ги кажа евентуално. Тук няма нищо сигурно и категорично, защото много зависи от вас и от вашия начин на мислене. Вера Митева се включва. Нуше, добре. Вера, предполагам, за първи път моята Дашка, поне не си спомням да е била тук активна. Ще се радвам да ми зададете някакъв конкретен въпрос, ако има, за да мога да ви бъда полезна. Но пък ми излиза тази дата, така че може и друг път да сте били, но да не съм запомнила, или пък съвпадение. Добро утро, Ирина. Ще кажа няколко характеристики за Вера Митева или Митрева. Митрева, мисля, че не мога добре да го прочета. Това, че сте родена на 19 число,
това ви е визитната картичка. Възможно е хората да ви виждат така лидерски настроена, усмихната, енергична, да обичате да общувате с децата. Но в същото време, това пък, че сте родена на 9-то число, ви показва, че сте много мъдър човек с много опит и знания. Но възможно е понякога да обичате да си оставате сама вкъщи, да не общувате с хората, или да ви харесва да четете книга, музика. Това ще ви се отразява добре. Възможно е обратното, да ви е страх да останете сама. Вече трябва да проверите как е. Ако ви е страх, сте в минуса на... Аз казвам тук и плюса, и в минуса. Ако нямате доверие на хората, ако се криете от тях, или пък обратното, страх вие да останете сама, така насаме със себе си, тук сте вече в минуса на енергията. Отделно в комфортна зона душата пък ви показва, че имате нужда да общувате с хората. Общуването за вас е много важно. Също така да създавате красота. Външният ви вид също е важен за вас. Но е възможно понякога да сте колеблива, да се чудите как ще ви възприемат хората. И затова тук възможно да се бият във вас две чувства. Едното искате да се скриете от хората, другото да общувате. Но добре е да сте в баланса. Много е важно да си задавате въпроса аз какво искам и да не ви интересува прекалено мнението на хората. Да общувате естествено с радост, но без притеснение и без това как ще ме възприемат хората. Възможно е да усещате тяхната болка, тъй като тук се вижда от минал живот. Възможно е да се чувствате понякога жертва на хората. Така че, ако помагате, добре да помагате от желание, а не и когато го усещате, а не от страх да ви се разсърдят хората. Понякога възможно да нямате желание или нямате енергия, така да се каже, или възможност, може да кажете съвсем спокойно: съжалявам, в момента не мога да помогна, заета съм или изморена съм, без да се страхувате, че ще ви се разсърдят, ще ви се обидят и така нататък. Вие имате също и много усещате хората, вероятно. И за вас е много важно да се научите да не контролирате нещата, да си слушате интуицията, защото е възможно да имате силна интуиция и да се оставите нещата да ви се случват. Другото, което е да развиете в себе си цялостност, да се приемате такава каквато сте. Радвам се, че има доста желаещи. И тъй като сега стана и въпрос, като видях, че има тази десетка, преди да продължа, мога да ви поканя в програмата, която започва от 5 октомври. Живот в доверие. Живот в доверие. Всички тези, които се притеснявате, които имате тревоги, страхове, които опитвате да контролирате ситуациите, но става още по-зле, може да се включите в моята програма, която ще е едномесечна. Живот в доверие се казва. Там ще дам много инструменти, за да се справите с тревогата и с това да се научите да си слушате интуиция, да се пускате с доверие в живота. Ще дам медитации. Ще ви срещна с участнички в моята затворена група Женски кръг душа. Се казва тя с месечен абонамент, за да ви кажат от лично лице, така да се каже, своя опит от първо лице. Своя опит, как се промениха, как пуснаха контрола, как се научиха да действат, да живеят в доверие. Ще ви срещна и с Лалиана Груева, която също е в групата, която е специалист по нейрографика. Тя ще направи специално за нас една сесия, в която ще работим чрез нейрографиката да се освободим от вътрешното напрежение, от страховете, от недоверието и в това ще ни помогне да се слушваме в нашата интуиция, защото е много важно. В който е участвал в миналото, преди една седмица точно направих един лайв,
Там всички бяха с 10-та енергия, която е свързана с късмета, с силната интуиция, с това да се довериш на потока на живота. Всичките почти бяха там едно след друго. Така че тази програма е много подходяща за тях. Ето сега има и тази Дашка Вера, също има 10-та енергия горе на 7-ма чакра. Аз съм ви подготвила една таблица, но после ще обясня за тези, които ще останат във връзка с енергиите. Ангелина Василева, бих искала да знам, ще намери ли решение на здравословния си проблем. Значи, това, което през матрицата казвам, не е тип гадателско, не е дали ще направите това или онова, всичко си зависи от вас. Искам да разберете чрез тези неща, които аз използвам като инструменти и това, че като работя и с хора, аз работя индивидуално с хора и в групите, че много от нещата зависят от нас и от начина на възприемане на нещата. Здравословните проблеми са се появили след като вие сте изпитвали доста негативни чувства, доста негативни емоции, не сте ги изваждали навън по най-правилния начин, задържали сте ги и когато доста време това се е задържало във времето, се е проявил конкретен здравословен проблем. Ако ми кажете какво ви притеснява, аз, например, мога да погледна тук в матрицата на съдбата, където е картата на здравето, и да ви кажа евентуално защо се е проявил. Тъй като много често използвам и психосоматиката в моята работа, така че това също ми помага. Може би пък, колко сте, 7 човека гледам поне сте тук, аз ще ви дам таблицата и след това ще ви направя на останалите анализи, така и така сте се събрали. Вие тази таблица сте срещали, аз тъй като имам само черно-бял принтер, не можах да я направя на цветно, но това е една таблица, която е създадена от доктор Дейвид Хокинс през 2002 година. Той изследва така доста неща. Той е американски лекар и психиатър и е стигнал до тази таблица. Това се казва скала на съзнанието и измервал вибрациите на хората и спрямо това, според чувствата, които изпитват, е показал и вибрациите на хората. И затова сега ще ви покажа. Ето тук аз нарочно отсветих малко, за да ви е ясно. Долу черното и така нагоре се качва до... Тук са най-високите нива на съзнанието, които много рядко някой може да достигне. Повечето от хората живеят в най-ниските нива на вибрации, които там е много трудно за тях да преживяват. Изпитват срам, това е само 20 единици, което е много ниско, или се чувстват унижени и нивото им е срам, вибрацията е 20, чувството е унижение, а виждането за живота е нещастно. Тоест, те смятат, че живота е нещо тежко и се чувстват през цялото време нещастни. Това е най-ниската вибрация. Тоест, ако вие сте на ниво срам, непрекъснато се срамувате или се чувствате унизени, вие сте в едно от най-ниските вибрации. Това привлича още и още от хора, които отново да ви унижават и вие да смятате, че живота е тежък, и това води до точно такива здравословни проблеми. Следващото, малко по-високо, но пак е много ниска вибрация, е вина. Те, като гледам, почти са еднакви, пак е 20 единици вибрацията. Има чувството е упреци, непрекъснато се упреквате, възможно е да упреквате и други хора за вашето състояние. И виждане за живота злонамерено. Отново смятате, че хората са злонамерени към вас, искат да ви направят лошо и така нататък. И се качва все по-нагоре и по-нагоре. Апатия, мъка, страх. Следващото вече ниво малко се качва на желание, гняв е 150, гордостта е на 175 и вече смелостта е 200.
това, че вие имате интерес към мен, това означава, че вибрациите не ви са най-ниските. Вие, ако имахте много ниски вибрации, нямаше въобще да стигнете до мен и нямаше да имате интерес към мен, към нещата, които правя. Така че сте започнали със сигурност да вдигате вибрациите си поне над 150. Гордост. Гордост понякога вие може да кажете, не, аз не съм горделива, но понякога някои от нещата ние действаме през гордост. Нали? Дори несъзнателно. След това вече е смелост, което е вече много добра вибрация 200. Там имаме чувство на утвърждаване и виждане за живота успешно. Под това, например, ако сте гняв е 150, там чувството е омраза и виждането за живота ви е противоречиво. От 200 нагоре вече неутралност е 250, чувството е увереност и виждането за живота удовлетворително. Желателно да тръгнете вече на горните вибрации. Например, 310 е воля, оптимизъм е чувството и изпълненост, надежда е виждането за живота. Така че който се чувства зле, го каня в програмата, която ще е 1 месец. Както казах, ще давам доста неща, много задачи за работа с вас, с това да се научите да си чувствате интуицията, да се доверявате, да не се страхувате, да не се тревожите. И тези инструменти ще ги оставя 3 месеца на ваше разположение, за да работите, защото виждаме от работата с предишните групи, влизат хора, които са заети, това са жени с деца, или семейство, и с работа, с професионален ангажимент и не могат да участват във всяко нещо или да си го изпълняват редовно. Затова ги оставям тези 3 месеца. Който иска, може да ми пише на съобщение. Така, продължавам. След моята етажка Вера е нушето за финансовото положение. Добре. Нуше, ти с твоите десетки такава нещо можеш да направиш. Ако ги включиш в плюса, мисля, че и друг път съм ти казала в материален план, отново ще повторя. Ирина, каква професия? Така, за Ангелина, както казах, дайте ми здравословния проблем, ако ме гледате, и аз ще погледна каква е евентуално причината. И когато се започнете по друг начин да мислите или да действате, ще започне и постепенно здравословното ви състояние да се подобрява. Естествено, няма да стане с магическа пръчка, естествено, там си трябва, например, лекар и така нататък, но излекуването ще е много по-лесно. Но и друг път съм ти го казвала, май, в финансово отношение, там ти е 6-та енергия. Това е работа с хора, но тъй като е в минуса, или пък създаване на красота, възможно някаква креативност, и много е важно, първо, да ти харесва работата. Второ, една част от дохода да даваш за себе си, за нещо, което ти харесва. Може да е нещо малко, може да например, ако искаш да пиеш в някакви красиви чашки, взимаш си заплатата и си казваш, сега ще се наградя за това, че съм работила толкова добре и първо ще се наградя с нещо красиво. И си взимаш, да речем, една красива чаша, в която си пиеш кафе или чай или там каквото си искаш. И всеки път ще се сещаш за това, разбираш ли? Второто, което е, имаш енергия, която е свързана с, тя е много особена енергия, с това да не си вкопчена в нищо, включително и в материалното. Тя се нарича духовен лидер или идеен лидер. Т.е. там тебе трябва да те гони идеята, да ти харесва работата, която правиш, да я правиш с удоволствие и тази енергия и с това удоволствие, което влагаш в работата, ще привлича
повечето клиенти или пари, нали, така ми е трудно да говориш, от не знам с какво се занимаваш. Другото, ако усетиш, че на работата вече не ти е добре там, с където се занимаваш, започва да ти се случат някакви неприятни неща, т.е. да те избутат от там, това означава, че край ти или вървиш без удоволствие, трябва да напуснеш работа и да намериш нещо друго, което отново да ти харесва. Разбираш ли? Това са едни от причините, защо в финансово отношение, например, ако имаш проблеми. Възможно е, например, да работиш за долара ти е дарено 20 енергия, която е свързана с системата. Или да работиш в някакво голямо предприятие или там, дето е като тип система, нали, голяма мрежа, имат много магазини или фирми, или пък в държавната система, в съдебната система, в някаква такава семейна фирма да работиш. Другия вариант е да си направиш ти собствена фирма и която да стане тип семейна. Това са евентуалните причини, но вече ако, например, дали работим с теб по-подробно, тогава ще се разбере. Иначе така само отгоре мога да кажа. Така, Мариана. Бихте ли ми казали нещо за здравето? Мариана Тодорова. И при Мариана не мога нищо да кажа за вашето здраве. Тук трябва първо да ми кажете какъв евентуален проблем имате за здравето, както казах и на другата жена, за да ви кажа защо евентуално е това. Здравето е много относително нещо. Може да ви боли гърлото, може да крака, може да е нещо друго там, черен дроб, стомах и вече съответно това, което имате, аз пък ще ви кажа защо евентуално сте получили болестта. И още веднъж да покажа табличката преди малко, която я показах. Предполагам, че сте срещали някой от вас. Не знам дали сте обръщали внимание. Отсветила съм само тук. Ако изпитвате негативни чувства през повечето време, като срам, вина, апатия, мъка, страх, желание, гняв, вие сте в ниските вибрации. Ако задържите особено тези чувства в определен орган, те влияят на вашите органи и се разболявате. Например, страха и срама, най-вече страх, е в първа чакра. Почнете ли да ви имате проблеми с крака, с зъби, с кости някакви, това е някакъв страх. С въобще гръбначен стълб, защото това е първа чакра, или пък спикочен мехур, с всякакви такива долу, където са разположени органите, около четала. Изпитвате ли срам или вина, или някакви там други чувства, които смятате, че трябва да се борите в живота или да бутате, да напъвате, че не мога да почина, не сега, по-нататък, вие сте с мъжката енергия и тогава вече пък почват да ви боледуват свързани органи с втора чакра, с женската енергия. Това са яйчници, това са репродуктивни органи въобще, отзад кръста започва да ви боли, бъбреци и така нататък, панкреас. И все по-нагоре, почнете ли да изпитвате гняв, да речем, черният дроб може да ви да ви пострада, мъката, може сърцето да ви пострада, ако не говорите, ако си мълчите, ако премълчавате от страх да някой не обидите или пък ще се скарате, гърлото започва да ви боли, щитовидната жлеза и така нататък. Продължавам. За обучение и личностно израстване, Даниела Петрова. Не знам за какво за обучение и личностно израстване. Какво по-точно? Вие, ако решите, може да си се обучавате, да си се развивате. Щом го питате, значи сте се насочила натам. Само ще кажа някои характеристики за вас. Вие, ако нещо искате още конкретно.
По принцип могат да се видят вибрациите в годината, в която е сега и какво предстои евентуално, но отново всичко зависи от вас и от вашата нагласа. Ако вие сте тревожни, ако вие сте страхливи непрекъснато, ако мислите негативно, вие привличате повече от такива негативни събития. Ако сте тези високи вибрации, които ви казах, особено чувството на благодарност за това, което имате, повече да сте радостни или неутрални, да зависи как приемате нещата. Аз също преди много бързо падах, много бях емоционална, много чувствителна, много бързо се обиждах, но сега разбрах, че много от нещата зависят от моето отношение към тях. И сега започна да ги приема по друг начин. Ако се случи нещо негативно, си казвам на какво ме учи това, защо ми се случва, с какво съм го предизвикала, какво мислех в този момент. Даниела тук ли е? Даниела Петрова. Има и Диана Петрова и Даниела Петрова. За вас, ако сте тук, е задължително личностното развитие. Духовно развитие. Леле, колко имате 16-таки. Марианата. Галя. Здравей, Галя. Но ще разбрали ме. Помни го. Точно, благодаря ти. Интимната зона. Добър. Ангелина е сигурно, да. Мариана Тодорова е тук. Пише ми благодаря. Значи, какво трябваше, какъв? Вие за здравето. Кой? Не, чакай, че ги обърках вече. Петрова беше. Даниела Петрова. Даниела Петрова питах. Даниела тук ли е? Излизат ми малко късно. Няма никой за сега да ми пише. Не знам защо така. Ако няма Даниела Петрова, тогава продължавам с... Кой беше следващия? Така ми ги разбърква. Даниела Петрова е тук, добре. Извинявайте, коментарите се разбъркват и от време на време не мога да разбера кой беше наред. Даниела, вие питате за личностно израстване, мисля, беше и обучение. Наистина е много добре да се развивате личностно, защото и в личното предназначение от 20 до 40 години и от 40 до 60, вие основната енергия ви е всъщност от 20 до 40, 16 енергия, която е свързана с това да сте малко тип революционер, или да работите нещо креативно, или да правите неща, които другите не ги правят. Така да се каже, да ви гони идеята, да ви пали идеята, но и да се развивате личностно. Да промените начина на си на мислене и с вашето поведение да станете пример за хората, така да се каже. Да се научите да не се вкопчвате в нищо. Някакъв спам се включва, който отбелязал Мариана. Не следва и тя ще го блокирам, ако трябва. Блокира го. Така, продължавам за Даниела, мисля. И след 40 вие вече сте влезнали в тази фаза. Или не, още не сте влезнали. 80, да. Влезнали сте в тази фаза след 40, тогава много големи промени се включват. Точно тогава и аз започнах уж като хоби бижутата и постепенно стигнах до тук. Даже снощи в моята група
душа, която споменах в началото, точно говорихме с жените, че около 40 се включва една голяма промяна и те започват да търсят нещо повече за живота си и изведнъж се сещат, че това, което правят, не ги устройва, търсят смисълът на живота и така нататък. Това е защото се включва социалното им предназначение. Така че вие тази 16-та енергия остава ви след 40, но се включва петицата. Петицата е свързана с семейство, с обучение, с преподаване, с получаване и създаване на знания. И явно не е случайно, точно това ме питате, но възможно е да сте така доста нетърпелива понякога, да искате всичко сега веднага да ви се случи. Вие имате и много силна, това, че сте родени през април, имате таланта да организирате хората, да ръководите екип, така да се каже, да отговаряте за много, да сте отговорна, но е възможно понякога да имате склонността да се натоварвате с повече задължения, отколкото може да поемете. Другото, което виждам, тук от двата ви рода са ви дадени едни и същи неща. Възможно е на вас да ви е трудно да се доверявате на Бог, на Вселена, че нещата ще ви се наредят по най-добрия начин, да смятате, че всичко трябва да контролирате, да организирате, да сте непрекъснато напрегната и ви е трудно да се отпуснете. Това са ви дарени такива от двата рода неща, които трябва да се отработите. И другото, което е много трябва да си зададете и вие въпроса, защо ми се случва определена ситуация, какво трябва да науча, за да не ви се повтарят повече. Много е важно за вас. Така. Кой е следващият? Диана Петрова. Диана Петрова тук ли е? И тя на 16.6. Не знам дали и двете сте Петрови, дали нещо имате връзка, но тази 16-та енергия, която е свързана с различния начин на мислене, с това да сте малко тип революционер, да се научите да не се вкопчвате в материалното, а идеята да ви води и да се развивате личностно. 16. Ще я вкарам като дата Диана. Ако е тук, ще продължа с анализа. Тук ли е Диана? Може ли да си нами? Галя, синът ти трябва да е съгласен. Дал ли ти е съгласие да направим анализ? След 13 години вече нямаме право да правим анализи на децата ни без тяхно съгласие. Още не ми излиза дали Диана е тук. Ако не, ще снимя. Галя пише да, добре. Не мога да ги видя, защото така не ми дава опцията. Добре.
Диана не ми отговаря. Така че ще направя на някой друг. Преди това на някой друг казах, че ако иска за здравето да ми каже какво беше, но... Ангелина. Ангелина тук ли е? 27. 1989. Който иска, може да се запише на вече отделен анализ, там могат да се погледнат повече неща, или устен, или писмен. Можем да работим по конкретни ваши проблеми, емоционални, здравословни, каквито да са, чрез лична консултация. Ох, Ангелина, вие имате затворена матрица. Вие сте само с две енергии. 9 и 18 енергия. Много рядко се случват. Ще обясня какво означава това и за какво, защо евентуално имате точно такива проблеми. Там вие бяхте писали за интимната област. Ох. Ангелина, девета енергия, тъй като сте родена на 27, 2 плюс 7 е 9. Тук числата се изчисляват, числата се събират до 22 енергии. Тоест, вашата визитна картичка отново е 9 и там, където ви е месеца, това е областта на таланта, даден от Бог, така да се каже, отново е 9. Но годината, като се събере, отново е 9 и по този начин всичко ви е само 9 и 18 енергии. Деветката показва, че сте много мъдър човек, дошла сте с много знания и опит от минал живот. Имали сте, но е възможно тези знания и опит, дори такъв малко като тип магичен опит, не сте го предали на хората. Възможно да сте била убита, тогава са преследвали хора, които им са били по-ясновиждащи или така нататък. Възможно да сте, настръхнах, възможно по този начин да ви се е случил в живота. И възможно да сте имали знания, но не сте ги давали на хората, скрили сте се в манастир или някакво там пещера или някъде си, страхували сте се от хората. И сега в този живот отново си идвате със знанията, с опита, с мъдростта от минал живот, но и с страховете да не ви се случи нещо. И тъй като 9 плюс 9 е 18, дори на главата, дори и долу вече на първа чакра, всъщност на всяка една от чакрите, вие имате само 9 и 18 енергия. За 9 ви обясних много знание, много опит. Като почнете да четете нещо, искате, което ви е интересно, започвате да го разнищвате в дълбочина. Но отговорна сте всъщност също така, но имате нужда да оставате сама със себе си от време на време. И има две опции. Едната е да се страхувате, да останете насаме със себе си и търсите хора да сте навън между тях, или пък обратно. Стоите си вкъщи, не ви се излиза, не ви се общува с никой. Възможно е, например, да искате да гледате само сериали или да сте в интернет и да отивате в някакви такива, като тип зависимости, като да отлитате. 18 енергия показва, че имате много голямо въображение, възможно да сте и така талантлива, нещо да правите с ръцете си, да сте артистична. Но в минуса тази енергия непрекъснато ви кара да имате тревоги, страхове, да си вкарвате в някакви негативни мисли, в негативни филми и да се страхувате за най-различни неща. В повечето случаи са илюзорни. Този, няма за какво да се страхувате, но вие си казвате, както бях писала преди в един мой пост, страхът е, ами ако, а пък вярата е, въпреки това. Тоест, вие възможно непрекъснато, каквото и да се случи или пък каквото да ви се каже, да си казвате, ами ако това стане, ами ако това стане, все в негативен план. Задачата ви е да започнете тази сила на въображението, да го обърнете в положителна посока, да почнете да мислите това, което искате да ви се случи. За вас, за вашето семейство и така нататък, за да го привлечете по един магичен начин. Дайте ми обратна връзка, кое от всички тези неща
е вярно за вас. Имате ли страхове, имате ли притеснения, имате ли недоверие към хората или обратно започнали сте да забелязали сте, че каквото си помислите се случва. И тези ваши здравословни проблеми са свързани точно с този страх, защото там точно на втора чакра, свързан с женските полови органи, с точно женската енергия, имате доста страхове. И оттам са се появили. Тоест, този страх се натрупва във вашите органи. Както казах, отново ще покажа таблицата. Страха или срама или вината са най-ниските вибрации и когато държат дълго време в това състояние, това води и до напрежение и до много спазмиране там, ви се отразява на органите. Затова е много нужно да се освобождавате от страховете, да си позволявате конкретно. Вие всички тук жени ме гледате, конкретно и Ангелина, да си позволявате да сте по-спокойна, по-отпусната, да си позволявате някаква разходка или да си почините спокойно, без вина, да се чувствате виновна, защото сте починали, да не си вкарвате никакви страхове или проблеми, които са въображаеми най-вече, за да сте в женската енергия и да се оправят тези здравословни. Всичко, което казахте, е вярно за мен, да. Имате силата да привличате всичко като по магия, както казах, така че вие избирате. За вас е много добре моята медитация, която е свързана с 18-та енергия с Луната. Там може да се слушате непрекъснато, ако искате може да ми пишете, може да се включите в програмата, ако решите, там една от жените в моята група е родена точно 18 септември. Да, трудно е. Тя ще обясни от първо лице как започна да се справя с всякакви страхове и как започна да привлича много положителни неща в живота си. Така че, ако искате, пък заповядайте в програмата. Вие имате много големи способности, ако ги разкриете в положителен план. И това нещо си вие през целия живот. Това си вие вашата задача, с която сте дошла да работите тук. И в предназначението, и във всичко. Даже сега ще ви покажа за какво става въпрос. Да видите какво е тази, какво представлява затворена матрица, се казва. Ето. Това, че сте родена на 27, събира се, както казах, 9. Горе отново е 9 и както, ето вижте, 9 плюс 9, 18, но и годината ви е 9, 9 плюс 9, 18, в комфортна зона душата е 9, а долу са 18, 18, т.е. в първа чакра вие са само тези и 9-та енергия, страхове, много страхове и тук, където ви е детско-родителската програма, детско-родителската карма, отново 9-9-18. Възможно и вашите родители непрекъснато са ви плашили с нещо. Това не прави, защото това ще се случи. Това не прави, защото другото ще се случи. И ето сега вижте, ето тук картата на здравето. На гърлото, например, само 18, 18, 9. Много страхове, но ако говорите, например, в положителен план, може да го привличате. Тук 9, 9, 18, 9, 9, вижте, няма друго, само това е. Ето, на първа чакра, 9, къде беше? 9, 9, 18, на втора чакра, 18, 18, 9, на трета, свързаното вече с стомаха и така нататък, на сърцето, 9, 9, 18, продължавам с предназначението. 9, 9, 18, 18, 9, 9, 9, 18. От родителите няма, е просто ето, всичко ви е еднакво. От родителите са ви дали тези, ето се виждат от двата рода, на женския и на мъжкия, и те са били такива, много страхове са имали и са ви ги дали, и това, което трябва да работите, ето го пак, също. Добре. Важното е, че работите, Ангелина, това не е важното.
Така, продължавам с кой друг? И тук. Ирина, тук ли си още? Ирина, професия е подходяща за теб. Доколкото си спомням, на тебе ти бях направила, дали говорихме за матрицата на съдбата. Мисля, че съм ти я писала. Намери си там, където съм ти дала таблицата с професиите. 5 април. И намери там нещо, което ти, на тебе ти пасва. Девет, 18, 6 си при тебе. Ами, значи там, ето, ти е добре. Или някъде, където има такава голямо въображение, но като гледаме добре да работиш, да не работиш с много хора. Да си някъде, например, на затворено помещение и да си, да речем, онлайн. Защото ти се отразява зле да си с много хора. Не си спомням дали тогава ти направих Human Design, за да видя дали си много, имаш отворени центрове и ти влияят хората. Но тук се показва, че или някаква работа, която да ти е с въображението, или нещо да майсториш, но отново да си в къщи, да речем. Или ако си в зала, в някакво помещение с по-малко хора да си. Но в същото време е добре да не, нали, това, което правиш, да е свързано с хората. Защото пък в материален план там ти е шестицата. Да се научиш да обичаш, да харесваш себе си, това, което казвах и на Нуша. Ти си май от началото, да не се колеблива, да си обръщаш внимание първо на себе си, да си задаваш въпрос, аз какво искам, да изграждаш самоувереност, нали, самочувствие и когато нещо си купиш, да си даваш първо на себе си. Като, например, и психология е добре за теб, но не знам дали това те влече, не случайно ти се интересуваш непрекъснато от такива неща, защото това ти е дори на професията. Или нещо може да завършиш в нещо подобно на психология, да помагаш на хората. Или, но пък в предназначението имаш след 40, имаш ли вече? Ти на колко си? Ти си по-малка, май. 86, скоро ще станеш след една година на 40. Работа или с деца, или с жени, женска аудитория. Защото имаш много тройки. Така че дори да си вкъщи нещо, което е насочено за жените, да общуваш с повече жени, макар че ти имаш балансирана си. Това, че си четвърта енергия, означава, че можеш да общуваш добре с мъже, можеш да ръководиш екип, ако ти се даде, ако си уверена. Но комфортна зона на душата ти е трета енергия. Това пък е императрица. Означава, че се разбираш добре и с жените. За теб е много важно да бъдеш майка, да станеш майка, да имаш деца, да си в женската енергия. Намери таблицата, ако не, аз пак ще ти... Мисля, че съм ти я правила. Мога да ти дам още допълнително и там за тази девета енергия. Но е възможно да имаш доста страхове, че нямаш достатъчно знание за определено нещо. Да, само матрицата съм ти направила за Human Design. Ами, ако искаш, може да ми се обадиш, ще си поговорим, пак ще ти направя Human Design, ако си знаеш, че са на раждане, ще ти кажа горе-долу там каквито са центровете. Така. Следващите. Гледам някой да не пропусна. Диана мисля, че няма. Ирина минах. Мариана Тодорова. Какво стана с Мариана Тодорова? Тук ли е Мариана Тодорова?
Мариана Тодорова тук ли е? И аз благодаря. Вече се обърках на кой правих, на кой не правих. Някои явно сте излезнали. Са излезнали. Така, Галя. Преди Галя има ли някой друг, ако не е да хваня сина на Галя? Гергана Точева, обучение и професионално развитие. Преди Галя беше Гергана Точева. Гери, тук ли си още? Гери е писал обучение и професионално развитие. Изчакам много малко да видим Гергана дали е тук, защото идват с закъснения. Който за първи път ме гледа, освен матрицата на съдбата или там Human Design анализите, мога да помогна и с гривни, с полускъпоценни камъни, които ги правят отново според матрицата на съдбата, и там зареждам ги с рейки и пиша така един кратичък анализ по матрицата, това, което ми прави впечатление, и като такъв тип съвет, който да следвате. Или пък, ако имате нужда само с рейки, работя и с K-Power, да търсим причини за някакви проблеми ваши скрити. Привет, Людмила! Така че с много неща мога да ви бъда полезна, или да влезнете в сега програмата, която започва на 5 октомври. Отново да кажа, живот в доверие, там ще ви помагам, аз и моите участнички в моята група Платената душа, която си е с месечен абонамент. Те ще ви дадат също съвети от личния опит, как са се променили в такъв положителен план и са се освободили от много страхове, от много контрол и са тръгнали с много по-голямо доверие и живота им се е преобърнал. Аз също дам и медитацията за 10-та енергия и други инструменти. Гери, какво конкретно за обучение или там професионално развитие? Какво по-точно? Ти, доколкото знам, си действащ, нали, там в твоята професия, но нещо притеснява ли ти? Дали искаш още да се обучаваш? По принцип е добре да си поставиш мащабни цели. Така като гледам и в предназначението ти е показано, и в това, което ти е най-трудно, като най-голям кармичен дълг от минал живот, си носиш 21-а енергия. 21-а енергия е свят, мащабност, изисква се от тебе да си разширяваш мирогледа, да пречупиш твоя начин на мислене, да си поставиш мащабни цели, да видиш, че възможно е да пътуваш много и дори в чужбина, за да видиш нови практики, как, например, действат твоите колеги, да си поставяш наистина мащабни цели, да мислиш мащабно, да нямаш шаблонно мислене, това е така и извън рамката да не можеш да излезнеш, да не си позволиш да си помислиш, че ти можеш да се разшириш, ама много и да те познаят много хора, включително и, нали, в международен план или в интернет, защото 21-а енергия е свят, но тя е и интернет. Тоест, ето аз сега съм си вкъщи, но достигам до много хора, включително цял свят ме гледат, нали, те са българи, но живеят в различни държави. Продължаващо обучение, добре. Вече това зависи от тебе, Гери. По принцип,
И в предназначението ти се показва, че ти можеш да даш много практични съвети на хората, ти ги усещаш като рентген, но и виждаш, нали, там, където не работят нещата. Ако смяташ, че докторантурата ще ти помогне да си уверен или да си разшириш или да си мащабираш, добре. Всичко зависи от тебе, но не трябва да контролираш нещата. Отново трябва да си спокойно и уверен, защото тая 10, където прословутата само обяснявам, ти е точно на първа чакра. Тоест трябва да се довериш, че нещата ще ти се случат по най-добрия начин и да не ги контролираш, да не се страхуваш, да правиш нещата без очаквания, така да се каже. Добре е да работиш защото на материален план там ти е седма енергия. Тя е много лидерска енергия, свързана с пътуване, свързана с това да имаш собствен екип, но в минуса е възможно да си неуверена, възможно да смяташ, че не можеш ти да бъдеш лидер, не можеш да имаш свой собствен екип или да смяташ, че не можеш да им се довериш. И другото, което ти е добре да се трансформираш, да се променеш, или пък самата ти работа е да променеш нещо си, нали? Ти си май ветеринарен лекар ли беше, да правиш от нищо нещо, или да трансформираш някакви неща, или да работиш в някаква рискова среда, така да се каже. Да не се страхуваш и дори и ти самата да се променеш. Но е възможно да имаш и така и доста страхове, включително и с гърлото и да говориш. Действай смело и бъди уверена и всичко ще ти се получи. Ти сега на колко години си? Искам да видя прогнозата за годината. 9-та, 22-та и 4-та. Супер! В момента има някакво зануляване, нещо трябва да пуснеш. Имаш и процес, който си като трябва да се останеш малко насаме със себе си, да помислиш ти какво искаш, някакси все едно да си задаш правилните въпроси, да осъзнаеш миналото си, опита си и нещо приключва, но пък в същото време има и 4-ка император, т.е. възможно да се издигнеш на някакво по-високо ниво, повишение в работа или там каквото е, да станеш ръководител или да си направиш собствен бизнес. Така, продължавам мисля вече, че Галя. Галя, тук ли си? Тук си май, така като гледам. За сина ти на 19 септември. В 1984 година. Ами, така, той има много силна интуиция. Това, че е роден на 19, показва, че е възможно да е такъв много енергичен, слънчев, усмихнат, да му харесва да общува с децата, има лидерска енергия, но в минуса е възможно, напротив, да е намусен, да се оплаква непрекъснато от живота и така нататък. Нали, сега зависи на къде много неща влияят. Има, както казах в началото, има плюс и минус. Много е важно той да е точно такъв усмихнат, весел, да си позволява като децата да се чувства, да благодари много за това, което има. Да се огледа това, което има, не да само да търси какво няма и да се оплаква от живота и тогава изобилието ще идва при него. Отделно това, че е роден през 9-ти месец, показва, че той е много така мъдър по природа, има много знания и опит. Добре е да остава от време на време сам, да се разхожда, например, в гора, в планина или нещо насаме със себе си, ще се чувства добре.
възможно е той да му е лесно да изучава нещо, което му е интересно и там вече навлиза в дълбочината на нещата. Отговорен е по принцип, ако е в плюса. В минуса може да няма доверие на хората, да речем. Насръхнах май нещо такова. В материален план е много важно да бъде много лек, да бъде свободен, да не си налага никакви ограничения, да не си казва това не мога, това не мога, да бъде много лек, дори в материално отношение, да си позволява, нали, нещо да работи или в така сфера свързане с празненства, с създаване на празник или с деца, или някъде, където много да пътува, нещо да е в движение. Но е много важно да си слуша интуицията. Имам много силна интуиция, но е много важно да не опитва да контролира нещата, да не се напряга и да иска да станат по неговия си начин. Да не се бори, да не бута нещата да се случват, а просто да ги прави без очаквания. Прави ги, дошла му идеята и почва. Ама дали ще стане, ама дали няма да стане, той се доверява, че да държи в главата как ще му се, нали, без напрежение. Просто почвам. И сякаш и тогава с късмета му тръгва много. Започва да му се появяват точните хора, като така от нищото. Все едно по течението се е пуснал. Важното е, нали, да не се притеснява или пък да го хваща мързела и сега изведнъж, като не вървят нещата, и да остави и нищо не ми се прави, ами да започне и изведнъж всичко му пак наново ще му тръгне. Защото 10-та енергия като колелото на съдбата се казва. И понякога хоп, спира, но той трябва да изчака 1-2 дена и да направи пак първата крачка към това, с което се занимава и хоп, изведнъж пак му тръгва. Като на периоди ще е при него. Но е добре по възможност да работи за себе си или на работа, която е с гъвкаво работно време. Да не е затворен от 8 до 5, защото така трудно ще му се получава. И другото, което е възможно той да има много знания, но да не е уверен в знанията или пък непрекъснато да дава съвети наляво и надясно, без да опитат. Нали, да назидава хората, така да се каже, или пък да с консервативно мислене. Тоест, тук комфортна зона на душата изисква от него да е малко по-така духовно развит, така да се каже, да си слуша интуицията, да вярва, че има нещо по-голямо от него, което му помага, а пък да има в обратния минус е да има консервативно мислене, научил се там нещо и си го прави по неговия начин, не вярва на никакви подобни неща. Чакай да видим, имам ли обратно. Така, за твоя син Галя. Особено сега след 40 години, от него се изисква точно. Той даже от 20 до 40 има програмата Милионер. Това означава, че ако си ги развие нещата по правилния начин и повече в положителните проявления на енергията, ще има доста възможности финансови. Лидерска енергия много има тук, но както казах, трябва да бъде много благодарен за всичко, което има, по възможност да дава и за благотворителност. Също ще идва. След 40 се включва пак 19-та енергия, т.е. тая лидерската енергия, изобилната, но тук вече има 10-та енергия. Да си слуша интуицията, по възможност да действа без очаквания, и основната му енергия е 11-та. Това е много лидерство, много потенциал, много енергия, да вижда нещата, да вижда потенциала в хората, потенциала в някаква дейност. Там много енергия да вкара в нея. Но правилно да я насочва, да не си хаби енергията така наляво-надясно, или да се ядосва, да избухва. Нали, това вече е в минуса на тая енергия. Важното е да е уверен в това, което прави. Така. Сега, кой друг беше?
Теодора. Теодора тук ли още? – 1971 година. Още веднъж да си промотирам програмата. Заповядайте в Живот в доверие. Знам, че е много трудно и аз съм го минала това, но за всички, които сте родени на 10-то число, на 28 октомври, препоръчвам. Отделно вече като се изчисли, ето сега на сина на Галя се видя в комфортна зона на душата, 10-та енергия, това е свързано с силна интуиция, но и с доверие в живота и в пускане до контрола, а в повечето от нас живеем в такъв страх и в такъв контрол, че ни пречи на много неща. Заповядайте в програмата. Тя не е на някаква висока цена, много е достъпна. Цял месец ще работим, отделно ще остане още 3 месеца информацията. Специалист по нейрографика също ще ни помогне там за това. Така че заповядайте до 5 октомври, имате възможност да се включите. Който иска, нека да ми пише на съобщение. Така да видим. Мариана Тодорова. Много точен анализ, всичко отговаря напълно за него. Много се радвам. Теодора Велева е тук. Мариана Тодорова и тя е писала тук съм. Да, аз от доста отдавна ви питам Мариана. Но тъй като вече направих на Теодора, Мариана, изчакайте след малко пак на вас. Теодора, това, че сте родена на 23-то число, 2 плюс 3 е 5, ви показва като човек на реда, човек, който иска да обича да спазва законите, правилата, възможно да искате всичко да ви е перфектно. Ако сте някакъв много голям перфекционист, сте в минуса. В същото време вие сте човек, на който възможно е много да изучава, много неща да учите, да четете, отговорен човек сте, такъв тип учител сте. Каквото прочетете, искате да го дадете на хората. Важното е да не ги назидавате. Само когато ви попитат, може да дадете знанията си или да не казвате аз най-добре знам от тебе. Четворката ви показва това, че сте през април като силна жена, така малко в мъжките енергии, може да ръководите екип, отговорна сте, но е важно да не се натоварвате прекалено с много задачи, а да делегирате и на другите около себе си. В същото време пък сте много такава мъдра душа, носите знания и опит от минал живот, но е възможно и да имате и доста страхове, включително в материален план. Включително така да понякога да нямате доверие на хората, да ви се иска да се скриете, да си останете насаме. Хубаво е да го балансирате, да си оставате наистина сама, да си пускате музика, ако обичате, или да си четете книга. Това ви зарежда с енергия все пак, но да не е задълго. Или пък да сте на природа, също ще ви се отрази добре, но вие имате много голямо въображение и е възможно това въображение, ако е в минуса, като в минусово проявление, да го използвате, да си представите всякакви страхове. Или всякакви такива, нали, както казах одеве, ами ако това се случи, ами ако това се случи, а вие имате способността с вашето голямо въображение много бързо да привличате всичко, за което си помислите. Така че изчиствайте страховете от главата си и си представите, визуализирайте това, което искате да ви се случи. И то по магичен начин ще ви се случи. Така. И Диана, Даниела Петрова е тук, и Мариана Тодорова е тук. Добре. Хайде пак да намеря на Мариана. Какъв беше въпроса? Какво направих сега? Мариана, хайде дай пак датата си, че не мога да го намеря. И ако имаш евентуално въпрос.
Добре, Мариана, 20 септември 1956. И вие имате силна интуиция, както казах, като на сина на Галя. В комфортна зона душата сте 10-та енергия. Това е много силна интуиция, но ако сте в минуса, е възможно да се опитвате непрекъснато да контролирате нещата, да искате да стане по вашия начин, да не си вярвате на интуицията. Отделно сте вие 20-ка. Тук още силна интуиция. 20-ката има способности на човек с яснознание, така да се каже, с работа с рода. Не знам дали ви се появяват някакви такива интересни сънища, в които сънувате, дори починали, защото рода назад, нали, има там починали хора. Не знам дали се проявява при вас или пък сте се затворила. 9-та енергия, също много мъдрост и много знания. Възможно и вие, както казах на предишната жена на Теодора, много мъдрост, много знание, но понякога в минус е възможно да нямате доверие на хората, да искате или пък да се искате да се скриете. Даже в някои отношения си приличате точно с предназначенията с сина на Галя. Не е случайно. Понякога има такива съвпадения. За вас е добре да мислите мащабно, Мариана, да си поставяте мащабни цели или пък да пътувате в чужбина, ще ви се отрази добре. Вие сте такъв тип учител. Много знания имате, много опит, може да го давате на хората. Само важното е да не назидавате, нали, да казвате, аз знам най-добре от тебе. И е добре да си слушате интуицията и по възможност да работите или за себе си, на свободно, на гъвкаво време, такава да сте свободно време. Дори да работите за някой друг, да сте на гъвкаво време, за работно време, за да не се чувствате зле. Ако имате някакъв въпрос, иначе не знам, нали, точно какво да кажа. И вие по същия начин, както казах за сина на Галя, е добре да благодарите за всичко, което имате, но това по принцип, благодарността е едно от най-важните чувства, защото тя много ни повдига вибрациите. Когато ние сме във високи вибрации, ние се изчистваме от този негативизъм около нас, привличаме всичко положително, почват да се отдалечават някакви хора с ниски вибрации, дори и няма такива негативни събития, минат покрай вас. Нямате чак толкова негативни събития, просто много хубави неща започват да се случват и отделно високите вибрации помагат нашите чакри, енергийните канали да се отблокират и ние да приемаме и енергията и информацията от Вселената, така да се каже, и да сме свързани с нашия източник, с нашата душа и да усещаме на къде, какво трябва да правим и на къде трябва да вървим. Почти всички сме така, имаме интуиция и тя ни казва, направи това, ние си казваме, не, ама откъде, накъде, на мен ми се е случило, даже точно с нощи в групата обяснявах на момичетата, казвам, толкова силна интуиция имам и понякога не се е случило за елементарни неща. Например, в работа с клиентите. Появява ми се мисъл, която трябва да го питам. Когато го попитам, нали, използвала съм или да дам практика, която изведнъж се сещам, точно в десетката. Но понякога появява ми се мисълта да му задам този въпрос и си казвам, не, айде, няма сега да му задавам въпрос. И добре, че ето оня ден в една от практиката си на клиентка, тя сама се сети после да ми каже това, което исках да я питам. И за елементарни неща дори. Но в магазина се сещам, че нещо трябва да купя. И си казвам, не, имаме още от него. Качвам се у нас вкъщи, проверявам, свършило е било. Така работи интуицията. Тоест тя ни показва как да си вървим по пъти, да ни се случват по най-добрия начин нещата. Но на нас ума ни е толкова силен, че непрекъснато заглушаваме. И колкото повече сме с високи вибрации, толкова повече започваме да си слушаме интуицията и нещата да ни се нареждат по най-добрия начин.
Така че, Мариана, и вие имате много силна интуиция. Вие също сте подходяща за живот в доверие. Ако искате, пишете ми и ако ви устройва и цената, и условията, може да се включите в групата. Даниела Петрова е тук. Не мога да видя коментари дали има. Даниела, дай ми пак и твоята дата на раждане, ако си тук. Имам и медитация за 10-та енергия. Сега, октомври месец, навлизаме точно в тази 10-та енергия. Да си слушаме на интуицията, да се оставим на течението, така да се каже, не да лежим, а просто да действаме без очаквания и да вярваме на Бог, на Вселена, нали, на Господ, на кой каквото вярва, че нещата ще ни се получат по най-добрия начин. Да правим нещата без конкретни очаквания. Даниела Петрова. Аз ще кажа по матрицата някои неща, но и това, което ми прави впечатление. И Мариана Тодорова на 20 и Даниела на 20 пак. Ето отново това, което казах и за Даниела, и за Мариана, което казах 20-та енергия, и за Даниела същото важи. Имаш ли силна интуиция, Даниела? Или някакви такива сънища интересни, които да ти говорят нещо? И ти имаш огледална матрица. Тоест, каквото от едната страна, такова е от другото. Подобно на тази, която показах затворената, но не точно. И други се включихте. Добре. Тоест, ти си родена на 20, но и годината ти е 20-та енергия. И по този начин имаш почти еднакви неща. И за работа от рода, какво ти е дарено. Даниела, ти също трябва да работиш имаш 10-та енергия на първа чакра, т.е. от двата ти рода ти е дарено едно и също. Не се доверяват на интуицията си, не си слушат интуицията, смятат, че всичко трябва да държат, да контролират, иначе ще се объркат нещата. И това ти е дарено и от двата рода. Пишеш ми да, предполагам, че е свързано с интуицията, че имаш да си слушаш интуицията или пък някакви сънища, такива пророчески, защото това е свързано с рода и с знанията с рода и с много силна интуиция като тип яснознание, да речем. Но имаше задача да работиш с твоя род назад, да обединяваш твоя род, ако са скарани ти да си обединител, така да се каже. Даже настръхнах нещо такова, възможно да има дрязги в твоя род или пък ти така ти да ги обединяваш, да търсиш информация за рода назад, какво се е случило, да виждаш причинно-следствените връзки в рода. Ти ли питаше за личностното развитие или какво беше там? Имаш много 16-та енергия, това означава, че не трябва да се вкопчаш нищо, защото ще ти се вземе, така да се каже, т.е. в нищо материално, но нали, че ще придобиваш материалното, но да не ти е фикс идея и да не се държиш за него, каквото и да е, и да се учиш да пускаш всичко. Например, и в работа, и в отношения, и в това нещо не върви, добре, сменям, започвам от начало. Или нов дом да започнеш от начало. Тоест, рушиш старото и започваш от начало. Рушиш начина на мислене, започваш от начало. Това имаш предназначението духовен лидер или идеен лидер, или си креативна и нещо да работиш с ръцете. Сънища, да. Или е добре да се развиваш личностно в един момент, да помагаш на хората с твоите способности. Тази 16-та енергия, тя се казва кулата разрушение, но и тип революционер. Да показваш на хората с начина си на живот как да живеят. И да можеш да им промениш начина на мислене. Тази енергия на мен стои точно на долара, която е свързана с работата. И аз това правя. Помагам ви да си
разрушите някакъв стар начин на мислене, в който трябва да живеете в страхове, в тревоги, в притеснения и да ви покажа, че има и друг начин на мислене. И ти си точно такава, нова в предназначението. Там, където ти е пък на долара, ти е 15 енергия, това е отново свързана с, например, да усещаш хората и да им помагаш да се освободят, например, от зависимости, от някакви слабости. Слъкнах. Чак главата ме заболя. Не знам сега с какво се занимаваш, ама... Така. И другото, което е... Много ти е важно общуването, Даниела, но е възможно понякога да си много колеблива и задачата ти е да се научиш да си задаваш въпроса аз какво искам. Така, Фатме Ходжа. Ох, как ме заболя нещо в главата. Ще да пина вода. Фатме Ходжа. Фатме, и ти си на десетка. Не случайно, вие идвате много често еднакви като тип хора, за да чуете нещо. Дори да кажа на някой друг, това се отнася и за вас. 2 плюс 8 е 10, т.е. хората те виждат като един човек, късметлия, такава една отворена към хората, общителна, добре да си слушаш интуицията и ти. Късмет ще работя за теб, само когато не се опитваш да контролираш нещата, както и на всички останали, които сега казвах, и на Даниела и така нататък. Имате късмет всичките, които бяхте с 10-та енергия някъде, където се казвах, нали, че имате силна интуиция, а късмета какво е? Да си чуеш интуицията или там да действаш без очакване, изведнъж хоп, появяват ти се нещата. И за такива хора казват, че са късметли. И добре, като нямаш енергия, например, да отиваш на някакви нови места, да се запознаеш с някакви хора и хоп, енергията ти идва. Имаш лидерска енергия, имаш много идеи, добре е да си много свободна, много такава, да пътуваш много, да се срещаш много хора, но е възможно понякога да си прекалено колеблива, прекалено да те интересува хорското мнение. Ти усещаш болката на хората, искаш много да помагаш, но не трябва да внимаваш да можеш да си поставиш лични граници, да се учиш да казваш не, ако ти е трудно. Да помагаш само когато го усещаш, а не да помагаш заради това, че да получиш някаква благодарност и после пък да се ядосваш, че когато ти си имал нужда от помощ, тия хора не идват. Нали, тя помощта, а когато я даваш безвъзмездно, ще си дойде от други хора, не от същите. Но ако усещаш, че не искаш в момента, нямаш енергия, не идея да помагаш, да не те е страх, че някой ще се разхвърли, ще те отхвърли, защото е възможно ти да имаш, не е възможно, ти имаш, не знам дали си го усетила, страх да не бъдеш отхвърлена, да не останеш сама, да речем. Възможно като по-малка си искал да имаш приятелки и ти е било страх да не останеш без приятелки. И имаш способността и ти да привличаш всичко, за което си помислиш, така че е много важно да мислиш положително. Фатме. И последната, Цветомила Йосифова. И ще приключвам. Двадесет и втори. 1987. Носиш кралското число, 22 енергия, пък и 11 ден, но 22 и 11 са кралски числа, по принцип. Така. За Цветомила говоря. 22 енергия е най-леката енергия. Възможно да си весел, да си усмихнат, да обичаш да общуваш с деца. Добре да пътуваш много, да не си поставяш някакви сама рамки, ограничения, това не мога, това не мога. В същото време в теб има много енергия, много потенциал,
много лидерска енергия. Възможно да се опитваш да контролираш понякога ситуациите или да се нагърваш с много неща. Аз мога това, аз мога онова. И даже да не даваш другите да свършат работа, защото смяташ, че ти най-добре ще се справиш с нея. Възможно да си нетърпелива понякога, да искаш всичко сега, на момента, и е добре да се учиш на търпение, на постоянство и винаги да си задаваш въпроса, защо ми се случва определено нещо, защото е възможно понякога да си такава, ти си много честна, много справедлива, много отговорна, но е възможно понякога да се ядосваш. Нали, това не е честно, това не е честно, той защо така постъпил, он е непрекъснато да влизаш в някакви спорове за доказване на истината. Тоест, борец за справедливост, така е, нали, се казва в матрицата понякога. И е добре да балансираш емоциите, да разбереш, че не винаги се заслужава да убедиш някой в противното, докато ако той не е съгласен. Отделно всеки си има собствена истина в повечето случаи. Универсалната истина най-вече Бог може да я види, докато ние малко гледаме чрез своите филтри. И затова да не влизаш излишно в спорове, истината така и така ще е възтържествува по един или друг начин, и да си задаш въпроса, защо ми се случва определено нещо, защото всяко нещо те учи. Някакъв опит ти дава някакъв урок и докато не си вземеш урока, ще ти се повтаря отново и отново. Това е за Цветомила в общи линии. Фатме благодаря и аз благодаря на всички. И само за Цветомила последно имаш... коя година беше? 87-ма. Ами... След 40 години имаш някакъв талант, който ще се развие след 40 и ще те познаят много хора. Включва се програмата изключителен талант. Добре е да след 40 да бъдеш повече наяве, да се занимаваш с нещо, което ти харесва или някакъв талант имаш и да не се криеш. Хубав ден на всички пожелавам. До скоро!